Добре, 11 на любимото число. Тъй като искаш да си почиваш, другите момичета са долу в фоайето, искам да седеш с нас. Добре, ама веднага. Веднага. Нямаш секунда. Човек не може да поработи малко. Няма работа. В момента работиш. Много ставам. Квартирантката преди малко излезе. Защо не сте си легнали и не си почивате? А вие? Сте се събрали? Ние работим още малко. Трябва за 3 минути да си съберете багажа и да си смените стаята. Ужас. Сега веднага. Айде да започваме. Шурувате ли са? Не. Чакаме ви представите след 3 минути. Надявам се момичета да са готови на половина с багажа, защото ни им остава много време. Пълна ли? Не. С скъсаната ми чанта. Пътя се скъса. Има ли горе, няма да не влизам? Има. Я да си поправиш. Само да взема до делче. Нали казваш, че имаш малко багаж? Има! Мъче дрехи са такива. Не ги подценяваме този багаж. Който не излезе до 1 минута, ще спи в фоайето. Може то само аз и ти сме за. Аз съм излязла директно. Хайде, момичета. Добре си. Може да се каже. Време ще се среднат и тук, освен визуално като стил, който ми харесва. Успя ли с Габи и Симона? Избавете ли? Не. На няколко пъти трябва да изляза. Имате 30 секунди. Днес Имай кърпи и чини. Днес разбрахме, че се справяте бързо в екстремна ситуация и ще ви поставим в по-екстремна такава. Смятам, че имате нужда да смените малко партньора, с който живеете и мисля, че ще е добре за вас. Днес казахте, че сте сплотени като екип и че се сприятелявате. На мен е интересно да видя как ще се съжителствате заедно, ако сте разменени. Новата подредба е следната. Мони ще бъде с Габи. Симона ще бъде с Симона М. И тъй като Изи първа се оправи, тя печели привилегията да бъде самостоятелна в стая. Ека ти привилегия, да ми е самотно. Кажеш какво ми е? Ужас. Свиквайте, защото изненадите те първо предстоят. Почнете си добре, защото от утре задачите стават доста по-тежки и очаквайте изненадващи ситуации. Бъдете готови да реагирате бързо, светкавично и адекватно. Лека нощ! Лека нощ! Успешно настаняваме. Казвам се Симона Манджурова, на 23 години съм. Казвам се Симона, на 18 години. Казвам се Изабел Недялкова, на 20 години съм. Казвам се Габриела Великова. Аз съм Симона Манолова, на 18 години.
Здравейте, момичета! Здравейте! Здравейте! Спахте ли добре в новия си дом? Да. Разбирате ли се с новите си съквартирантки? Да. Изи, как се чувстваш самостоятелно? Много добре, слушах си музика, танцувах си, тренирах си, идеално ми беше. Мисля си, че ми е гадно, обаче не. Значи все пак е било награда за това, че излезе първа преди всички. Връщам си думите, не е проблем. Както знаете, вие се намирате на екзотична почивка, изненадваща. Затова едва ли е толкова изненадващо за вас, че ще има екзотично парти като една от задачите, но внимавайте в конкретиката на задачата. Партито ви е карибско парти, което означава, че трябва да вложите много страст, много екзотика, много тропически привкус във визиите, които създавате. Няма да приемем визии, които са просто бански скърпа. Искаме истинска екзотика от вас, истинско тропическо, карибско излъчване в цялостната ви визия. Гледайте да не се влюбите в някой пират, да не ви открадне. Днешното условие е да си вземете една от друга по нещо. Изи. От нея нищо не взимате, тъй като тя е победителя в предишното предизвикателство, но Изи, ти трябва да вземеш от някого нещо. Не си използвате дрехите, които сте си отнели. Също така, има още една изненада за вас. Тъй като ви наблюдавахме тайно преди да слезем и видяхме, че се подготвяте, И сега да кажат, хайде прави коси. Аз ще препадна. Това нещо да го изправя ще е много тегаво. разбрахме, че обичате екстремни ситуации, екстремни условия, затова нямате право да останете с косите, с които сте в момента. Съответно, ако сте къдрави, трябва да ги изправите или да ги промените кардинално. Ако сте прави, да ги накъдрите или отново да ги промените кардинално. На мен ще ми е любопитно да видя какво ще направите. Така че имате 20 минути и очакваме да видим вашата презентация. И последно да добавя, условието, което ви е дадено за днес, влиза в тези 20 минути. Мислете умно, трябва да лишите една от вашите опонентки от едно нещо по ваш избор, още в началото на предизвикателството. Тоест, това е първото нещо, което трябва да свършите, щом се качите горе. След като изберете какво ще отнемете на ваша опонентка, по ваш избор, без значение коя, трябва да го оставите на голямата маса отстрани и никой от вас няма право да използва отнетите и принадлежности. Може да се повтаряте, но нямате право да докосвате нещата на Изи. Старт! Аз като не съм си правила нищо на косата, да трябва да изправя ли? Мони, снимам, че това много се надявам да не си сега. Точно не имаш тя да взема. Да, взимай спокойно. Взимай го. Тук тогава имаш подобни. Взимай къде. Добре. На те взимам кола. Добре, взимам това. Добре, аз съм... Чаках от всякъде. И тук взимам един кола, някакъв по-отстъмен, дет няма да светлува. Взимам това, че не да трябва. Чакайте, от всяка една ли взимаме? Не, взимаме от един човек, всяка една от нас взима от един човек. Доколкото разбрах. Един човек всяка една от нас. Един човек, който взема. Аз ще трябва да От мен вече взеха. Последно един човек, така ли? Да, от мен вече са взели, ако някой иска да взима още. Карибско парти. Аз имам въпрос. Аз нищо не съм си правила на косата. Това ми е естествената коса. Аз съм се изкъпала просто. Така ли? Да, аз не съм я кадрила. Това ми Истината е тотално различна. Независимо дали това е естествената коса, искаме да е тотално различна. Тоест не може да я кадрила. Не може. Ще препадна. Аз не мога да изправя за 10 минути дори. Ако искаш направи Добре. конска опашка. Добре.
ще се Да, с справим. това щях да питам дали може вместо да изправяме, да направим просто по-различна прическа. Да. Да. Не просто да я Да. небрежно, Да. да видя нещо, над което си се постарал. Добре. Всички ли взеха една от друга по нещо? Аз нямам нищо за карибско парти. Извинете. Ти се къпаш тук. Не, леко си намокрям косата, за да може да станат небрежни вълни след малко, защото ще я завържа на кокче. Ти успя ли да вземеш от всички поне, да вземеш от някой нещо? От кой взе? Едно нещо взех. От кой взе? О, чакай, от ниже трябва. От Изи не връщай си го на Изи. Какви са тия работи? Защо ти взимаш на Изи нещата? Айде сега да видим от кой ще вземеш. Момичета, всички сте взели от друг човек, не от Изи, нали така? Да. Добре, да не вземете да не ощетите победителката от предишното предизвикателство. Отново напомням да си обмислите тоалетите така, че да са подходящи за екзотично карибско парти край басейна. Добре. Защото ще имате задачи след оценяването, които ще ви донесат също бонуси. Но за тях ще говорим малко по-късно. Интересно ми е да видя какво гръмби сте направили за карибско парти. Да. Интересното, че всички са си взели дреха, не са си взели дрехо. Можеше и грим какво? Може да се Аз мислех, че само дреха трябва. Вие започнахте с грима, косите дали няма да ви отнемат повече време? Да, на мен да. Чуй, че аз не знам какво да облека. Оля, аз ще си включа това. Аз, понеже се намираме на парти, което се предполага, че ще се мокрим, няма да наблегна толкова на грима. Както разбрахте от другите предизвикателства, когато има включена лятно нещо, не обичам много грим. 5 минути минаха. Изи, какво ще правиш с косата си? Ами искам да си направя нещо като плитка, само че ето така се хваща с ластиците и да издърпам и ще си вържа с едно коланче и един път ще видиш. Много неща ще правя. Никаква идея си, нямам какво да облека. Наистина, аз нямам нищо подходящо. Как би отишла на карибско парти? Тук не става въпрос за това как биха отишли хората. За това как би отишла ти на карибско парти. На мен ще ми е интересно да видя твоя поглед на нещата, ми покажеш това, което биха очаквали хората. Да. Добре. Момичета, първите 5 минути минаха. Имате 15 минути. На мен също ми е любопитно да видя какво са си отнели. Само дрехи. Ами това, което мен ме притеснява, ще се случи, че те ще си отнемат неща, които към днешната задача няма да бъдат приложими така или иначе. Съответно са си взели коланче, което на карибско парти много често не е необходимо. Да не кажа, че не е много често, ами като цяло не е необходимо. Това боди до някаква степен би могло да се впише, но според мен отново не е подходящо. Костюм, който е силно елегантен на карибско парти, край плажа, не мисля, че би бил добра алтернатива. Съответно кожена пола, която изобщо не е в стилистиката. Симона, Еми, двете ли са твои? Не. Добре. Синьото едва ли. Така че да, Като доста гледам си... целият телесен гардероб, едва ли синьото е. Доста се щадите, момичета. Кое? Според мен се щадите лицемерно. Взели сте си дрехи, които тотално не са в симбиоза с задачата. Поради тази причина, според мен, имате от сега една точка надолу. Да, и аз мятам, че изпълнението на задачата беше лицемерно изпълнено. Не забравяйте, че се състезавате, че има една победителка от нас и една от гласувалите в YouTube. В стаите, извън това, което правим тук, може да си бъдете приятелки.
Да си помагате както и тук, така и там, но в случая имате условие, имате и задача и според мен наистина това е доста лицемерно. А тук какво се случва, извинявай? Тя се къпа преди А, добре. Мокрих си косата. А, добре. Ми стане интересно какво се случва. Как си представяш визия на едно карибско парти? Ми представях си с една уникална плитка, която не си бях правила и съм гледала как се прави. Обаче изобщо не ми се получава и ще правя съвсем друга прическа. Смяташ ли, че е редно, когато имаш толкова малко време да експериментираш с нещо, което не си опитвала сега? По принцип не, обаче изглеждаше изключително лесно и затова исках да опитам с нещо такова. Внимавайте експериментите да не ви окажат лоша роля. Аз съм голям почитател на Джони Деп и Карибски пирати. И си представям една плитчица тук, на него ми напомня, не знам, много го харесвам. Бих се влюбила в него. Тук казахте да не се влюбваме, обаче той е... Каза с пиратите, внимавай. Да. Пиратството ограбва. О, да. Няма ли да ти е малко голям на 50+? Тук няма да коментирам. Всички ли като чуят Карибите си представят карибски пирати? Не, аз си представям почивка. Аз си представям топли цветове на първо място. Много важно. Това колко говори за хората? А освен, че си ги представяш, имаш ли ги в гардероба си? Да. Добре. Няма да съм с черно. С екстеншъни ли си? Да. Момичета, имате 10 минути да си оправите косите, да се облечете и да направите вашата цялостна визия завършена. Симоне, аз имам едно нещо, което да кажа. Това после как ще го сваляме? Всички ли вече имате визия как ще ви изглеждат тоалетите? Може би. Не съвсем. По-малко 10 минути, момичета. Как така? Така. Изимам усещането, че си разпиляваш времето. Едно такова ми е вътрешно усещане на мен, че аз поне казвам ти със себе си, че докато правих плитката, още 3 неща щях да върша. Губиш време за неща, за които... Аз съм го измислила облеклото, обаче косата... Дали ще успееш да го облечеш? Силно се надявам. Сега ви погледна времето, нали? Как? Не ми говорете. Не, това е значи да. А, добре. Ти какво ще направиш с косата си, защото не е много по-различна? По принцип с пресата се изправяне ще накъдри, след това пак леко с вода ще мине, за да може да изглежда като от самите Кариби, от тяхната влага. Също време то се предполага, че съм била допреди това на плаж и ще гледам да са много небрежни кадрици, също време до някъде да бият на мокро, да си личи, че съм била на Карибите на плаж допреди. Дали е добра идея да си кадриш косата с преса, докато е мокра? Не знам, аз предполагах, че ще ми се накъдри, обаче след това осъзнах смисъл, че няма да имам достатъчно време да издържи косата да стои толкова много време да се накъдри докато е мокра и не знам, сега ще пробвам, в смисъл тя не е много мокра. Добре. И ще пробвам да видим какво ще стане. Повече говориш, колкото действаш. В принцип. Внимавай да не повториш грешката от първия ден. Да. По принцип бих сложила тази чанта, обаче заради нещата, които ми казаха журито за кафявите тонове, да не ги смесвам постоянно с оранжевите, мисля да взема тази малко да рисувам. 7 минути, момичета. Може ли да спрем таймера? Може, ама няма. Оля, всъщност аз се сетих за по-добра идея. Мисля
да направя небрежно кокче назад и да оставя няколко кича. Смятам, че това е по-удачният избор, защото нямаш време. И даже смисъл като плитка да го направя колкчето, ще си направя лека плитка и после ще го сгъна. В смисъл, че чак сега се сетих за идеята, когато си представих косата как ще стои. Подкрепям това решение, защото с пресата ще да ти отиде поне 10 минути, а ти нямаш и 7 вече. Ти вече си на плажа. Ти вече си на плажа. А защо избра първо да запречеш? Защото знам, че за после ще ми бъде много напрегнато и мога да дам грешно решение, както и предната пъти. Защото го оставих до накрая заради това. Чудя се дали ще имаш време за косата. Със сигурност да изпадна ли? Отново ти напълням за времето. Вече имате 5 минути. Защо нямам стол? Изи, може ли една твоя черна фиба? Да, Много благодаря. Имам чувство, че днес ви е по-трудно, отколкото вчера. Да, и аз съм чувствам, че ви е по-трудно. Има такова, особено тук при теб, Габриела, нещо ми липсва да знаеш. Имам нещо нужда да видя, нещо, някакъв акцент. Гледай да не останеш в сянка на сама на себе си. Сега се чудя дали да се сложа обици, защото може пак да прекаля с нещата. Поне го помниш. Да, всичко го помниш. Опитвам се да не прекалявам, обаче това съм аз. Искам да си ги сложа. Ами щом си направи каквото намериш за добре. Нещо ми липсва, искам да имам очи. После пък може да ти липсват точки, ако в момента нещо ти липсва. Имате 3 минути вече. Айде бързо. Някой не си е почнал косата. Кой? Но защо ми взеха стола на мен? Ами вземи си го, върни си го обратно. Кой ти взе стола? Аз, извинявай. Дай. Много ми е трудно с прическите и съм сигурна, че няма да я харесвате, ама постарах се. Обаче очила и това. Масивен гердан, аз нося масивни неща. Ако ги сложа, ще ме яд, ако не ги сложа, пак ще ме яд. Ми е интересно къде отиде Габи и какво направи с косата си. Някой може ли да ми съдейства с гердана? Като взе стола не изи, ако бях на нейно място, нямаше да ти стана. Добре. Оправи ли се? Да, справих се, мерси много. 1 минута, момичета!
4, 3, 2, 1, стоп! Всички тук! Отново нямаше пострадали и изостанали. Успяхте за времето, което ви беше зададено. Поздравления за което. По едно време се съмнявахме, че ще ви стигне, особено когато се притеснихте с косата. Сега ви чакаме долу, за да чуете и нашите оценки. Аз имам една друга идея. Искате ли да ви заведем на басейн? Да. Ами да тръгвам. Хайде. Ако искате и вие да участвате в Моят стил, запишете се за кастинг за 3-ти сезон, като последвате линка в описанието. Красавици, прекрасни! Днес се забавлявах страшно много, което беше огромна изненада за мен, тъй като аз казах на Йоана, че това е нейната задача. Аз обаче дойде ми идеята да ви организирам едно спонтанно дефиле, което видях самочувствие, видях емоция, видях отношение, видях характера ви, което за мен беше много важно, поне в повечето от вас го видях. Много се забавлявах, изключително съм развълнуван, нямам търпение да ви дам оценките, между другото. Изглеждате чудесно. Ето това исках да виждам. Аз ви говоря от самото начало, че искам да бъдете себе си, да го виждам, когато застанете пред мен, и днес видях това. 5 красиви момичета наистина виждам. Постарахте се много да сте в настроение, но за мен Мони ви създаде едно от най-генералните настроения на цялата
на цялото предизвикателство, което имахме към вас. Тя просто бушуваше и всички покрай нея се забавлявахте много, за което може да й благодарите. И Йони, ти нещо имаш да им И аз искам да им кажа, изглеждате страхотна момичета. Не само по начина, по който сте облечени, но и тези усмивки, които са едно страхотно бижу. Стои ви страхотно лятото, стои ви страхотно тази атмосфера, празнична, екзотична. Много сте заредени, с това зареждате и нас. Всичко това, което носите вътре в себе си, искам да го изкарвате гордо и със самочувствие, както презентирате дрехите, които ни показвате и визиите си като цяло. Преминаваме към оценяването. Симона Маджурова, заповядай. Симона М. Отново си в твоя стил, което на мен ми харесва. Не мога да ти дам десятка, просто защото не мога да ти дам десятка. Наистина, изглеждаш чудесно и ако трябва да отида с някой от вас на плажно парти, ще отида с теб. Липсва ми, може би, нещо наистина във визията ти. Отново си заложила, нали, на твоя елегантен стил, но наистина ми липсва нещо. И проблемът е, не мога да ти кажа какво. Това е наистина основният проблем. Ти си носиш твоята характерност и каквото да облечеш от твоя гардероб, ти седи добре. Затова ти давам 9. Искам обаче да видя нещо малко по-лау от теб, да си ти, но да е малко по-лау. Много ми харесва отново отношението ти днес към това, което направихме, към ревюто, което имахме. Ти излезе като дама и каза, аз съм дамата на Карибското парти, съжалявам много, благодаря ви, благодаря за вниманието, благодаря, че дойдохте, беше много готина, много ми хареса това. Имаш 9 от мен и наистина, ако искаш, след това отиваме на Карибско парти. Симона когато се оправяше, посегна към кърпата и през цялото време си викам, моля те да но я сложи някъде на крак, на ръка. Представях си даже как си връзва в бюстчето. Това е, може би наистина кърпата много липсва. Тази кърпа, толкова си молих да я сложих, че по едно време просто исках да застана към нея и да кажа, ми тази кърпа, бе, момиче, просто я хвани тази кърпа. А ако беше с нея вместо с несесера, който си в момента, директно аз щях да купя билети за Карибите. Директно щях да ги взема, изглеждаш наистина отново в своя стил. Косата ти изключително много ме изненада. Мислех си, че много ще паникьосваш от това, тъй като на теб косата ти си беше къдрава и според мен щеше да се увъртиш. Ако беше вързала кърпата на главата, щеше да ме изстреляш в космоса лично мен като емоция. Мислих си го между другото, но не го направих, според мен не си ходи с цвета на роклята и затова не го сложих, но... Трябваше да го взривиш. Просто тази кърпа ти беше коза, който на мен лично ти изиграла още с жега, че не го взе. Има нужда от акцент. Да, имаш нужда от акцент. 9 е моята оценка към теб. Благодаря. Аз съм възхитена от чудото, което направи с косата за буквално 1 минута, даже може би беше и по-малко. Както те гледам, остава ти минута и половина. Завъртя се, застана пред огледалото и изведнъж гледам перфектна прическа за Карибско парти. Толкова небрежно, толкова красиво, толкова елегантно, толкова перфектно съчетано с цялостната ти визия. Просто останах без думи. Аз също се надявах на шала. Обеците много ми харесват цялостно. Наистина си като нашата карибска дама, с коктейла в ръка, толкова добре си играеше с камерата. Аз смятах, че днес ще ти кажа да си малко по-отпусната, да не си толкова сдържана, но ме изненада приятно, защото не очаквах тази сдържана дама така да се развихри, една дива. Докато стояхме отстрани преди снимките, те гледах как се отпусна, как се наслаждаваше. Много приятно съм изненадана. От мен също имаш 9, точно заради този малък детайл, за който споменах и в предното предизвикателство, че ми липсва, за да избухнеш. Коментарите и оценките на журито, както винаги, бяха много обективни, съобразени изцяло с нашите визии и смятам, че си казаха абсолютно честно, точно и правилно мнението. Мони, мен страшно много ми харесва твоята визия, защото е точно в твоя стил, е супер елегантно, всичко е много издържано и много красиво. Единственото, което за мен лично липсва, е карибски елемент. На мен лично това ми липсва, затова ти давам 8. Благодаря. На мен също много ми допада твоята визия, понеже, както каза и журито, подчертава пак твоята същност, която винаги си с нея, но коланчето може би на мен ми пречи, иначе много ми харесва косата, защото е сякаш натурална за Карибско парти. И да, и затова моята оценка е 8. Благодаря. Просто ти си уникат.
бюстие, чанта, обувки едно към едно. И донщето на чанта стил добре, с роката уникално. Може би щях да заложа на коланче, което има цвят бяло и за това, че давам от мен 9 точки, иначе просто всичко е уникално. До някъде гривната, коланчето и обиците си върват в тон, ама аз бих заложила на бяло коланче. Благодаря. Според мен се справи блестящо. Много ми харесва, че винаги държиш на своя стил в каквато и да е ситуация и можеш да го пресъздадеш по такъв начин, че дори да ти дадат спортно парти и да отидеш с топчета, пак да си отива. Моята оценка за теб е 10. Благодаря много. Ако ви е харесало моето представяне и начина, по който съм се облякла този път на тази задача, ще се радвам да ме подкрепите, като напишете Симона Маджурова или просто Маджурова в коментар под това видео. Благодаря ви! Габи, заповядай! Днес ми харесваш много повече, колко си отпусната, освободена и си така заредена за забавления. Не си резервирана, не си въздържала се. Да, харесва ми това. Харесва ми, че вкара шапката. Харесва ми цялостно, че си съчетала нещата така, че да си пасват с парти на басейн. Това обаче, което ми липсва е, че ми идваш малко бледа, защото и цвета на кожата ти е по-блед. Уважавам много и оценявам това, че запазваш елегантния си почерк, леко аристократичен, това много ми допада. Малко чантата като плетиво, с друг вид плетиво не ми се връзва и става няколко нюанса на бледи цветове, бяло, бежово, кремаво, малко се разминават. Но като цяло много си ми плажна, много хубава, някакси да ме кара да се усмихна като те погледна. Така че моята оценка за теб днес е 8. Габи, носиш усмивка, а до този момент я нямаше. Просто я беше скрила някъде тази усмивка, тя не се виждаше, а това е един твой много силен код, който да използваш за в бъдеще. Изглеждаш добре, изглеждаш статично, изглеждаш точно за плаж, да отидеш и да си изкараш хубаво. Няма да си развалиш настроението, дори косата си нещо да й се случи, да се намокри, ти ще си в настроение, което говори много за теб самата, че ще се справиш, дори да те пратят и на самотен остров, ще си добре. Моята оценка към теб е 8. Така, аз ще започна с въпрос. Какво ти повтарям днес цял ден? Че трябва да кажа, да имам повече присъствие, когато ставаме на въпроси или нещо друго. Просто може да съм повече концентрирана върху задачата и тя ми избива целия ум. И съм изцяло концентрирана върху нея, за да мога да дам максимум от себе си, може би. Повтарях да бъдеш тази, която си, когато камерите не работят. Да. Защото ти си друг човек. Аз те наричам Леди Макбет, защото ти носиш наистина аристократизъм, носиш един фатализъм, който просто ти е вроден. Но ти имаш усмивка и имаш и друга страна. Човек не е еднопосочен, той не е само това, той не е само такъв. Ти имаш усмивка, ти си човек, който обича да се забавлява, искам да виждам и това, защото ти се заключваш, не общуваш, ние ти говорим, ти просто си изглеждаш като надута, а не си. Ще ти кажа кое ми хареса днес при теб. Хареса ми това, че видях момичето от конкурси за красота. Видях онова момиче, което излезе с грация, дефилира с грация, дефилира с самоувереност. Видях онова, което ти казах, че ми липсва. Днес го имаше. Хареса ми визията ти. Ето тази чанта, която беше взела за сафарито, не беше за сафари, може би наистина е за плажно парти, било карибско или някъде другаде, но вярвам, че ти би отишла така на карибско парти, на високите обувки, на платформа, с това парео, вярвам, че ще отидеш на такъв тип парти, но ти отнемам от точките много, защото искам да видя това присъствие пред камера, което имаш ти извън камера, затова ти давам 8 точки. Може би щяха да са повече, ако ти беше усмихната, докато имаше процес, който вие се подготвяте, но няма да ти ги дам. Други път очаквам от теб да го видят това. Благодаря ти. Благодаря. Относно оценките и коментарите на журито, смятам, че до една степен бяха обективни и имаха право в това, което казват, но в някои отношения бяха и доста строги, и доста критични за някои по-малки детайли, които може би можеха да го спестят като забележка към момичетата. Според мен твоята визия е почивка на Малдивите, а не толкова карибско парти, но като цяло ми харесва. Смятам, че просто парелото и шапката не са
карибски, затова ти давам 9 точки. Принципа релто е купено точно от Карибите, но... Добре, благодаря. Моята гледна точка. Аз пък подкрепям нейното мнение, обаче точно заради него ти давам 9 точки. Благодаря! Просто пръскаш, разбираш ли? Уникат. Обаче Rose Gold, където има в обувките, някакси просто ми убива всичко, разбираш, направо ме дразни като го видя. Някакси просто с цялата визия не се връзва и за това, че дам 9 точки. Иначе просто ако беше някакъв телесен цвят или по-скоро черен, по-бих му дала 10 точки, ама иначе уникална си. Благодаря много. Габи, моята оценка за теб е 8, защото на мен пък ми липсва цвят. Аз обичам цветовете и не мисля, че точно ти би отишла с тази чанта. Благодаря. Ако ви е харесало моето представяне в днешната задача, ще се радвам да гласувате за мен с коментар. Моето име е Габриела в видеото в YouTube. Симона, заповядай. Така, ти днес ме взриви. Наистина ме взриви. Това беше момиче, което исках от теб. Страшно много ми харесва визията ти. Харесва ми отношението ти. Ти днес беше в най-големия вихър, който съм те виждал някога, разбираш ли? Ти излезе, ти просто беше... Здравейте, аз съм Симона, аз се занимавам с танци, аз искам да бъда актриса. Това е моят стил, аз съм в Animal Print. Харесва ли ви? Косата ми е страхотна, за карибско партие. Много обичам слънчеви очила, но имам и хубави очи. Ти просто ми показа всичко това, с походката, с визията, с погледа ти, с всичко ми показа. Повече неща, дори отколкото мога да изразя с думи. За мен ти днес си тотална десятка. Благодаря много. Симона, и аз съм възхитена днес от теб. Прическата е страхотна, толкова пъргаво и я спретна набързо, защото те наблюдавах. Толкова е на място, толкова е секси небрежна, с крънчето, което си вкарала в косите. Много добре се справи с задачата да си промените прическата, тъй като ти се беше постарала да я накадриш преди това. Много ми харесва ризата, как си съчетала нещата, как изразяваш себе си. Присъствието ти беше великолепно. Очилата са ми точно на място. Мен много малко ме смущават сандалите и чантата, защото ми идват една идея по-тежки, въпреки че ми харесват за плаж. Харесват ми за плажно парти. Просто като си представя карибско парти, ми се иска да е малко по-екзотично, както е останалата част от тоалета ти. Като изключим обувките и чантата, всичко друго ми е много карибско. Затова обаче ти давам 9 точки, защото знам, че можеш още по-добре да се справиш. Благодаря. Симона, завърти се. Не така. Не така. Завърти се, искам да видя този огън, който носиш днес в себе си. Точно така. Бих те поканил на рожден ден, бих отишъл с теб на парти на Бейонсе и Джей-Зи. Изглеждаш много себе си. Ти си единственото момиче от всички, които обърна внимание на детайла си, изцяло на детайла си. Имаш един акцент, който съм виждал при Кайли Дженър на очите, за което те оцених още в момента, в който го правеше. Носиш много себе си, което те отличава днес от всички, затова моята оценка към теб е 10. Имаш страст, която се надявам да видя в другите предизвикателства. Видях я в първото, виждам я днес и наистина, ако продължаваш така, за мен ти имаш голям шанс да спечелиш. Благодаря. За оценките и коментарите на журито съм абсолютно съгласна с тях, понеже, както казвам винаги, всяко едно нещо е градивно за мен и се радвам, че получавам точно това. Ох, Симона, уникална си. Много ми харесваш, много в твоя стил. Думи нямам. Единствено чантата, както каза журито, не ми се връзва в цялостната визия. Но въпреки нея, просто няма как да ни дам 10. Благодаря. Мен ми харесва цялостното съчетание. Хареса ми леопардовите принтове с принтовете на горището на Банския. Може би чантата е единствено леко отива на някаква друга страна, заради синжира, може би, ако го беше махнала синжира. Има розовичко, беличко, черничко, като акценти. Само заради това давам 9. Да, аз би го махнала. Би го махнала този. Той се махна! Да.
Благодаря. Вече знам, че се маха с жира. Да, аз видях. Обожавам Виктория Secret, обаче тая чанта ми ваги очичките, разбираш ли, някакси не ти се връзва за самата обстановка, самия туалет. И като цяло точно иде ми да ти кажа, хайде с мен Монка да ходим на пазар, да се напазаруваме, да се приберем обратно в хотела, обаче не. Чантата просто наистина очите убива ми ви, така че давам ти точно 9 точки заради чантата. Благодаря. Мони, аз ти давам 9 точки по абсолютно същата причина. Единствено чантата мен ме дразни, иначе много ми харесва цялата визия. Благодаря. Ако и вие сте съгласни с журито и сте одобрили моята визия за днешната задача, много ще се радвам да ме подкрепите долу с коментар с моето име Симона, понеже сме 3 Симони, както знаете, и аз съм просто Симона. Мони, заповядай. Днес тази увереност, която излъчваше ти, направо ме заплени от всякъде. Беше в стихията си. Много ми харесват цветята, защото това е много екзотично, много тропическо. Хареса ми как импровизира с гъщеризона и го направи на панталон. Хареса ми цялостната ти идея. Видях как си почисти токчетата на обувките. Хареса ми. Това, което имам аз като моден коментар, е, че смятам за не толкова подходящо да се комбинира широко с широко надолу. По принцип, това, което аз гледам, когато съчетавам дрехи, ако едното е широко, другото да е по тялото, за да може да има хубав баланс в цялостната визия, да не изглежда разпуснато. Но ми хареса какво направи с косата си. Сега от толкова парти тя се разпадна, но въпреки това изглежда страхотно за плажно парти. Заради това моята оценка към теб днес е 8. Благодаря. Мони, даже ми се искаше да отидем на дискотека по едно време. Така, имаш така едно движение, една страст, имаше да си поиграеш, да се повъртиш. Ти ги въртя момичетата, ти им говори, ти ги дигна, ти им даваше на здраве. Това се прави на едно парти, да си в настроение. Имаш този живот, който е типично невинен за теб и толкова те представя, че се радвам, че си себе си. Особено днес ти в това предизвикателство се чувстваше изцяло в свои води, в открити води, но сама себе си се чувстваше уверена в това, което си. В твоята кожа днес ти си изглеждаш изцяло това, което си ти. Моята оценка към теб е 9. Ще кажа и защо. Толкова много си дигнала гащите. Толкова с тия панталони дигнати, че имаш чувството, че ще стягат, имам чувство, че нещо си ги стегнала, но ти давам 9 просто защото толкова настроение носиш и увереност, че няма как да си дам по-малко. Просто е невъзможно. Благодаря. Аз съм много съгласен с Кико. Ти си Парис Хилтън, която е тръгнала от LA с частния си самолет. Минала е през Майами, била е на парти и изведнъж се озовала на Карибите. И след 3 дни бурно купонясване просто е съчетала това, което се е сторило подходящо светово. Визията има много какво да се желая от нея, може би още някакъв аксесуар, панталона, гъщеризон също е прекалено широк. Обаче ми харесва, че си взела такъв тип обувки с висок ток, малко тип чехъл. Хем са плажни обувките, хем са приложими в друг повод. Наистина хареса ми, че си импровизирала с гъщеризона, но не ми харесва, че е широк. Много ми харесва пареото отгоре. Харесва ми цветово как се съчетават, но наистина ми липсва, може би малко да е по-тясно, дори да беше направила, да го беше смъкнала нещо, да беше даже си, извинявай, Ляра, ще прекъсвам, даже си го представям него да го няма и да беше само по-бански и да го беше завързала. Да, наистина много красиво щеш да се е получил. Харесва ми, че си махне обувките и излезе и направи така. Да. Здрасти. Здрасти. Много ми харесва. И това заради самочувствието ти и аз ще ти дам 9. Благодаря. Защото това исках. Харесаха ми перите, между другото. Точно си ми Парис Хилтън днес. Много благодаря. Коментарите и оценките от журито бяха доста добри този път към мен, обаче аз пак не съм доволна от себе си и пак имам много неща за изглаждане, които със всеки изминал път изглаждам някои, обаче пък се появяват нови, които имам за изглаждане и това като цяло ми харесва и доста уважих техните коментари. Моята оценка за теб е 7. Защо е 7? Като цяло това стил, наистина твоят стил, грима, много готин, акцентите, но цялостно визията не ми допада. И за това ти давам 7. Благодаря. Не ми харесва визията. Там не ми харесва
ластика, който се подава от самия панталон. Може би, ако го беше вързала на джувка, ще е по-добре, да не се вижда самия ластик. Затова ти давам 9. Благодаря. Това, което Йоанна каза, също широко с широко, понеже и на себе си ми го харесвам, и по-цяло ми го харесвам като комбинация и затова ти давам 9. Благодаря. Моня, аз също ти давам 9, като цяло страшно много ми допадна как се съчета и че изрази напълно себе си, просто и аз мисля, че ако беше вързала парелото, щеше да се получи по-интересно. Благодаря. Както аз забелязвам и ако вие забелязвате, че със всеки изминал път се справям все по-добре, моля ви гласувайте за мен в коментарите за Мони, лимони, бомбони. Обичка ви! Може ли да кажа нещо преди да ме оцените за себе си? Понеже аз съм голям перфекционист и винаги съм се притеснявала за най-малкия детайл, особено когато нямам достатъчно време да обърна внимание. И забелязвам, нали, че често ми повтаряте колко съм неуверена. Да, никога не съм била нахакана, не съм била вижте ме коя съм, аз съм перфектна, защото съм перфекционист и затова винаги виждаме някакви недостатъци. Просто това е черта на моя характер. Не съм възпитана толкова много да демонстрирам колко съм прекрасна. Въпреки това, мисля, че имам някакво самочувствие, недостатъчно, но съм дошла тук, за да се науча. Тъй като аз това ти го повтарям много често и вероятно голяма степен е насочено към мен. Аз не искам от теб изкуствено самочувствие. Да, не искам да бъдеш нахална. Не искам да се държиш вулгарно. Искам да се държиш достойно, като човек, който знае кой е. Аз не искам от теб фалшива роля или маска. Много пъти ти казах, искам да бъдеш себе си, такава каквато си. Скромна, но достойна. А не да излезеш така и да тръгнеш така. Ти няма как за един ден да станеш друг човек. Ти дори не се опитваш да го изиграеш. Чувствам се някакси супер фалшива, ако го играя. Ако не ми идва отвътре, по принцип съм много честен човек и ако не ми идва отвътре, се чувствам много фалшива да го изиграя. А кое ти идва отвътре? Защото ти с поведението си на мен не ми показваш, че искаш да си тук. Искам определено. Мисля, че визиите ми подсказват повече. Някакси аз наблягам на самата визия повече, отколкото на поведението, защото нямам никакъв опит с това. Така си наблегнала днес на визията, че тя не ни подсказва. Добре. И сега аз ще започна с моят коментар. Намираш се в един луксозен комплекс. В момента ти изглеждаш като пират, който очаквам само да се усмихне и златния зъб да му видя. Така изглеждаш. Толкова много елементи има по теб, че аз дори не знам къде да се фокусирам. Всичко при теб в момента във визията ти се бие все едно. Си хванала и това, ама чакай и това да си сложа, ама те да не ми вземат това, никой нищо нямаше да ти вземе и ти си сложила толкова много елементи върху себе си. Аз си те представях не с зелената рокля, която имаш на твоят гардероб, щант или там както се нарича. Очаквах да си много секси. От всички момичета само ти имаш тен, от който не се възползва. Казахме ви, че сте на карибско парти и ти отиде на пазара е тук в Слънчев бряг да си вземеш ламче, да си вземеш чантичка, сандалчета. От всички момичета мислех, че ти ще си най-добре. Моята оценка към теб е 6. Благодаря. Така, перли на очилата, перли на гривната, перли на колието, в същото време панталонки с много орнаменти. Различен цвят на панталонките, различен цвят на обувките, различен цвят на чантата, което е акцента и кое с кое се съчетало, освен перлите с перлите. Отдолу се вижда нещо черничко, се подава под бюстието. Банския. Да ги бе съчетала така нещата, поне да си поне само по бански, да не слагаш отгоре и бяла блузка, тъй като имаш бяло по панталонките, което е друго бяло в различен нюанс. За мен просто днешната ти визия наистина не е за Карибите, ми е някъде за българското Черноморие в някой териториален курорт. Изобщо не ми изглеждаш като човек, който отива на Карибите или поне си объркала дестинацията много сериозно. Прическата опита се да направиш нещо, но съответно нищо не направи. Според мен това ти е пределно ясно. След вчера съм ми огромно разочарование. Аз така ще ти смъкна от точките. Вероятно ще ти дам 6, но ще ти дам 5. Изобщо не ми допада това, което си направила. Не видях отношение от теб, за да ме убедиш, че ти така би отишла на място, което предполага парти от типа курорт, от типа на Карибите. Напротив, ти дойде една такава светичка, аз не съм сигурна това, което облякох. Закачалките сами паднаха върху мен и дрехите сами си дойдоха. Въобще не виждам никакъв избор тук. Това за мен е един голям хаос, голямо объркване, грешни закачалки и всичко останало.
не ми допада твоята визия категорично. Даже може би си за под 5, но не желая да те демотивирам крайно, тъй като има още изпитания, не искам да виждам посърнали физиономии, така че моята оценка за теб наистина е 5. Добре, благодаря. Твърде много детайли, като орнаменти, да, като брой бижута, както говореше по-рано на подготовката, не си прекалила, не си се накичила, но самите ти дрехи са много, много натоварени като акценти. Един път имаме бижуто с лъскави перли, на гривната имаме съвсем различен нюанс мидички, които си контрастират много ярко. Каза, че си се вслушала в нас, че не е задължително да съчетаваш обувки с чанта, но пак обувките ти са телесно към оранжево, което е различен нюанс от чантата, различен нюанс от панталонките. Отделно мен много ме чувърка, когато бански е релефен и е с прилепнало бюстие, което да избива, да се вижда релефа. Това разваля от структурата на блузката, която си облякла, но на нея има кадрички, дантела, бански отдолу черен се подава. Копотничето е малко по-елегантно и нежно, панталонките са по-бохо стил, много са различни. Направо индийски неореализъм, такъв вариант. Да, прическата изобщо не се получи, опашката отзад, като си я вързала още тогава в началото, се разпадаше, беше накриво. Плитката се разпадна според мен, аз ти намекнах, подсказах ти да не експериментираш, да заложиш нещо по-бързо и по-сигурно. Напасвай повече времето, с което разполагаш, с това, което създаваш като визия и не накичвай нещата. Просто това е моят съвет. Аз ще те стимулирам с 1 седмица, но първоначалната ми оценка щеше да бъде 6. Но имаш седмица от мен за това, че все пак се опита да послушаш наши съвети и се постара. По принцип бих отишла точно така на Карибите. Просто и времето този път ми изигра лоша шега. Предишното предизвикателство отново имаше малко време, но то не ти изигра лоша шега. Коментарите, меко казано, ме засегнаха, признавам си, наистина бяха много остри. Аз очаквах такива коментари да има в цялостното предаване, но въпреки това ме жегнаха, особено един точен коментар. Но въпреки това си взех поука от тях и мисля, че съм дошла тук да се уча, не толкова да доказвам, че съм най-добрата, и затова ми е малко трудно с самоувереността и някакси да се изпъча и да покажа, вижте ме коя съм. Не ми идва отвътре, но има огромно значение да изглеждаш уверено и много искам да работя над това за в бъдеще в живота си. Изи, и аз подкрепям казаното от журито за моята оценка 6. Моята оценка днес е 7 поради няколко причини. Първата, която най-много ми направи впечатление, това е: не може черен сутиен с отгоре бял топ или бял боди. Просто дори да е бански, може би някакъв друг цвят. Ако нямаш бял, може би някакъв по-светъл цвят, просто да не е черен, защото иначе страшно много се различи. Другото е, което вече журито го каза, че има страшно много елементи, които не знаеш къде точно да погледнеш. Това е. Моята оценка за теб е 8, защото две неща ми правиха огромно впечатление. Чантата може би не беше правилният избор, като комбинация за парти на Карибите, и обърницата също ми е малко изче повече за такова събитие. Значи единствено, което ми прави впечатление, това е черно и бяло и малко бижутата, защото не ме идва с повече. Това е моята оценка е 8. Просто ако беше оставила, според мен, само черното, ще да се подхожда много повече, и ако беше махнала, да речем, очилата и гривната, ще да е уникат. Така че да. Ако ви е харесала моята визия и искате да ме подкрепите, много ще се радвам да гласувате долу в коментарите. Момичета, вълнувате ли се да чуете коя е победителката от днес? Да. Победителката е... Симона! Браво! Можеш да излезеш напред, защото искаме да ти кажем няколко думи. Благодаря. Много те харесах, ти беше във вихъра си, това ти го казах. Относно чантата, аз няма да се съглася, защото
ти си хип-хоп момиче. Тази чанта и ми е хип-хоп, и ми е леко кокетна, каквото си. И си наистина едно такова момиче леко от Ню Йорк, което е отишло на Карибите. Виждам, че на нея пише Ню Йорк. Така че ми паса с всичко. Хареса ми, че има капси, малко едно такова наистина парти. Може би парти също е някаква електронна музика, нещо по-чил или нещо от този тип. Но на мен ми допада и чантата и цялостно ми харесваш и искам да запазиш това поведение във всичките задачи и да го трансформираш във всяка една от тях, така че да изглежда адекватно. Благодаря. Симона, на мен също чантата ти не ми пречи. Изглеждаш невероятно. Дори ти пожелавам един ден да пише Симона Секрет. Ще ми е интересно такова да имаш един ден нещо, което да те характеризира, но внимавай, тъй като днес може да си най-добре справила се от 5-те, но следващото предизвикателство да не се справиш. Затова мисли преди да действаш. Така е, благодаря. Симона, и аз искам да те поздравя. Беше просто чудесна, беше във вихъра си. Това беше твоята задача със сигурност. Справи се като една истинска малка дива. Много добре. Поздравления и от мен. Внимавай, защото следващото предизвикателство е доста трудно и това се отнася за всички ви. Много добре се справихте днес. Вдигнахте нивото драстично, но нещата започват да загробяват и ще затягаме мерките, защото не трябва да ви е лесно, трябва да ви е интересно, да ви е трудно, за да може да провокирате себе си да се справяте още по-блестящо. Много съм радостна, че победих и наистина някак си усещах, че това може би е моята задача и много се надявах и останалите да го видят по този начин. Нашата победителка днес е Симона. Ако вие не мислите така, гласувайте в коментарите, за да ни опровергаете. Но ако и вие смятате, че Симона заслужава именно победата, също тя ще очаква вашата подкрепа, защото на края на предаването една от тях ще спечели награда на зрителите в този невероятен комплекс Уикенд за двама, Невис Резорт Съни Бич. Така че гласувайте за вашата фаворитка, за да може да я изпратите на тази невероятна почивка това лято. Искам всички да направите това. Моня е готова. Смело, смело, смело. Защо на мен ми харесва? Събуди се себе. Добре, ако искаш, стой. Добре. Но няма да е добре за теб да знае. А тези са удобни. Добре. Това са единствените ми удобни неща. Онези червените му. Да не кажете, че не съм ви предупредила. Удобни за какво? Сега, имате точно 3 секунди да скочите в басейна. След като кажем старт, която от вас скочи последна, в следващото предизвикателство ще има наказание. 3, 2, 1, скачай! Днес победителя е губещ до някаква степен. Да. Днешната задача беше много забавна, интересна и много по-различна от всички до момента. Забавлявахме се много, танцувахме, смяхме се, пихме и накрая приключихме в басейна. Аз първа. Първоначално след задачата се чувствах доста зле, признавам си. Коментарите бяха доста остри и малко ме удариха в сърцето, буквално. Но после, като поразмислих и си поплаках в банята, някак си се поуспокоих, осъзнах някои неща и разбрах, че аз все пак съм тук да се уча. Мисля, че сбърках с подбора на аксесуари, определено. По принцип не би ги сложила, просто бързах и вече някакси прекалено стана. Вече си взех поука за бижутата и гледам да не слагам чак толкова много. Наистина трябва да се набляга на едно-две неща, не на всичко. Аз гледам всичко да покажа, което и притежавам. Не мисля, че сбърках с панталонките и изобщо с цялостната ми визия. Аз лично бих се появила така на парти, бих си направила косата много по-хубаво. Просто нямах никакво време, но
бих се появила по този начин. Не си се представях облечена така, например, защото си се представям повече за коктейлно парти, отколкото на карибско парти и така. Определено не очаквах да е толкова забавна тази задача. Буквално всичко, което се случи, повече го усетих като купон, отколкото като нещо, което е състезателно и имаше само хубави емоции. Искам да се извиня за това, че аз бях момичето, което не скочих в басейна, но това имам причини, поради които не го направих и се надявам наказанието да не е много строго, но даже и да е строго, ще се опитам да дам всичко от себе си, за да не ми повлияе това. Задачата беше за мен може би най-любимата. Коктейлите, разпускането с музиката, едва ли не нещо, беше станало като моден подиум и просто много ми хареса. И най-накрая завършиха в басейна, малко ме изплаши, обаче по същото време беше доста забавно. Мисля, че сбърках с времето, защото доста го подцених. И не ми остана време за да изпипам някои детайли, като бижута и така нататък, които доста мисля, че ме прецакаха до една степен. Чувствам се много добре днес, много ми хареса задачата. Днес и времето беше много хубаво и задачата ни за карибското парти беше много забавна. Може би до сега от всичките ни задачи тя беше най-приключенска и най-много ми допадна. Относно моето представяне в задачата с карибското парти, може би можех да обърна малко повече внимание на прическата. Но за времето, с което разполагахме, смятам, че доста добре се справих и се отпуснах и се почувствах повече в свои води. Най-добре в задачата се справи Симона, тъй като тя и победи и се видя, нали, от оценките на журито и от нашите оценки, че тя е най-харесвана от всички ни и е избрала най-добрия аутфит за събитието. Не бих казала зле, по-скоро лошо представилата се беше Изи, според мен, но това може би повлия заради това, че имаше ограничено време и според мен, ако беше помислила малко повече, можеше да избере наистина много добър тоалет. Значи, според мен най-близко до задачата беше Симона, определено, защото то се виждаше колко много й харесва самата задача и някакси го пресъздаде прекрасно, точно в нейн стил. Докато най-далече Маджурова, защото въпреки, че нейният стил е доста различен и сякаш не се вписва във всяка една задача, но пък тя го пресъздава по хубав начин и не мога да я определя като най-невписваща се, но просто ми беше по-далече. Аз лично не бих отишла точно така на парти, карибско парти. За това, кой е бил най-близко и най-далече, не мога да кажа, понеже всяка една от нас имаше нещо, което според мен трябваше да оправи в себе си. Дори и аз. Дори в себе си виждах тази малка частица, която ми изкарваше очите. И затова не мога да кажа, че някой се е справил перфектно, друг много зле, защото пак всеки си имаше индивидуалността и където се вика, ако сме идеални, няма да сме реални и чаровни. От момичетата най-добре беше, не мога да кажа, че беше само едно. Повечето бяхме доста добре, включително и аз. Мога да кажа, че се справих уникално. Няма какво да си крия на душата, аз страшно много се харесах. Имаше малко за панталона, беше доста вдигната, обаче аз пак се харесвах. В принцип, по моя вкус, мисля, че най-отдалечено от задачата се справи Маджурова, защото аз лично не бих се облякла така, особено в Карибите. И да. Смятам, че Симона се справи най-добре и заслужено спечели това предизвикателство с карибското парти. Девойката, която според мен най-много се отдалечаваше от тематиката за карибското парти е Симона Маджурова или Симона М. Защото тя нямаше такъв акцент за карибско парти, т.е. традиционния стил, който по принцип се използва на Карибите и как се обличат хората там. Защото съм била там, не го казвам просто и така, знам как се обличат, заради това го казвам.
момичета, свара или слоц? Свара. Аз съм за слоц, между другото. Не мога да реша. Повече ми харесва. Добре, айде и двете ще ги правим.